Тема камера, ще направиш. Не бе, той бомба ще. Бомба, няма. Бомба. Аз няма кила за бомба. Бъде ти си. Хайде, мъже, скачай! Който и може да влезе се иска. Искаме край бомба. Има ли мъже? Я да видим, има ли мъже? Аз само че мечта да си мога гаш. Ти нямаш да играш. Ти нямаш да играш. Мъже има много, имаш матката една. Това беше как. Няма. Трябваше кипа да почне отгоре. Дай ми жала цели дървото. Никой да скачи ми, той размутил. С ръце, има големи камери. Аз скачам 8 пъти. Тата, скачай! Много е големия камък главата. До там. Как се изправя? Изпрани пари, мъже, ще да? Не, моля се. Ей, 20 лева плод от водата. Кой тръгва с 20 лева от тук на 22. 42? 20. Да знае, дай. Ги пърнал с тиена. Е, там долу на реката. Ела долу на реката. Му дай, той се прави. Ай, спине. Дайте ракия! Вино! Това е вино! Ракия! И без ракия не скачаш. Помирчи! С димота! Ай, спайк! Защо райки дете? Моята ракия ще смела. Циганска роза. Напредна роза на децата. Бегай, Димо. Напредна роза на децата. Циганска роза, знаеш как бе? Гаси, бушка се заблъж, гаси и газал за него. Ти си влязал! Виктора или си? Скачай! Кой ще скача? И в пете, която преди трябва мотокър. Дитка има скъблия! Ало, хайде! А, тя не Браво! Бира, не му отваряш по пътя, може го загъни се. Дали tas кастри? Айде! Айде, завивам. Георгия, дърписа, Георгия. Ще се не наплаши. Ти бях мисля, че си отзарили въртаца, аз съм бил да се върта, да се виждам. Айде, стига си мътел ли е чечината. Айде, горе ръкия си се стопи. Кой е размътил? Ай, защото отдолу те главата. Айде, шоуто свърши. Изкарайте го на Донесете малко агнишко! Начиния бързо. Бързо и начиния! Дай ви колкичката! Напълнете я!
Цяла нощ ще скачам. Утре го качвам в YouTube. Директно там записва. Стига пък твоето директно бе. Хладна вода, направо. Директно във Фейсбук ли сме? Не бе, ти като ти гледаш е топло.